И двете хора, аз съм Shadow Gaming с мене, с май Табу, с мене Лоу Беге и кой? Ти? Кой? Аз съм Виктор 38. Добре. И днеска ще правим реакция на Павел Колев и Цака животата игра. Аз съм правил вече, но вече ви обещавам, ще направя с моите приятели, както казах, на нашето нощно парти върха е. Първото ми парти. Почваме. Аре, качи ли сте? Извинявайте, хора, трябва да превъртиме. Какво става? Качва се. Аре, до кога ще чакам? Зато още не е започнала, но и сега ще започна да намаля. Е така. Мале хора. Добре, Пал и Цака е толкова як. Как мацките му отрязах? Обаче, значи те разбрах своето мнение. Обаче, единственото, което вие не видяхте, че двете момичета гледат надолу, не към Ицака и Павел Колев, надолу гледат. Точно ще се гледах към Ицака, обаче ги отрязаха Ицака така, че направо. Айде, продължаваме. Така тук, продължаваме. Чипса! Преди да се тъпчеш в клипа! Качи ли се? Качи се. Айде! Айде! И шакай малко. Добре, както казах, всичко все едно може да влезем през вратата. Кой знае? Пускай, брат. Усили малко. Имам един въпрос. Как Павел и Колев имат една хубава къща и една хубава кола и чакай толкова велики адски. Човек, те са на хотела и те мислят така да се направят хубав клип на хотела си. Това е хотел, златни пялци. Както моля хотел? Сърцето му тупка в ритъм по няколко пъти. Няма стол! Кога не пей? Нема нужда от вербато, злата ни турба. Хей, Цака вече. Чакайте. Хората, според мен това е така, където мен не ме е хубаво, защото вместо да се снима на една хубава яхта, той се снима на някакъв розов пълн и се вози. Това се случи да е смешно. Чакай. Какво чу преди малко? Какво чу? Защо се подиграват с болестта на Чарли Танев? Защо? Какво му е якото? Това е мета. Всъщност, пак казвам, все едно всички цветове, но... Аз ще пускам, аз ще спра. Знаете? Да бе, ти си шеф. Хайде. Мале, в мокрото Павел Колев иска да му е як клипа, не да му даде гаш на това мустанчето, да върти го малко да стане по-яко, ами взима го като дядо. Чакай! Ще ли думати? И също хора, Аз ще... ами нищо. Какво? Ще ви кажем, те казват преди мен, седнато и никога не се харесва времето, прави каквото си иска. И то може да е вярно, де. Маци, ако гледаш този при още такива видеа с турка. Никой не ти вижда, не вижда нищо. Знам. Ръката ти.
Защо никой не вижда нищо от ръката? Не знам. What? Че малко сега, те звукат в хазарта. Майко, те вместо милионери станаха бедняци. Ого! Търсихме като Пикачу. Ти да не си в играта. Те сега, че И също искам да кажа едно нещо. Може вместо да се води на това розово нещо, направо на яхтата да го видим преди това. Ми да. Ми да, ясно си е. Вау! Доста яко, секси дупе. А това е секси маци. Наистина е секси дупе. What? Чакайте. What? Хора, ако вижте този клип, пишете, че Павел Колев е гей. Май, тук минах хубавата част. А това е Какво секси голямо доматесто дупе. дупе. Да. И на мен е Направо една от искам аз го любимите ми ям. части. Да, Искам да ви е жена. тая дупинце. Хора, към където вижте този хотел, това е в Слънчев бряг, на Златни пясъци. Това аз седиба са ходил с моите родители, като бях на не се е бил родил. Той тук ходих с моите родители на почивка и беше наистина доста хубаво, обаче не бяхме на първи етаж. Те са много смешни. Добре, хора, извинявайте, пак пишете коментари. Клипът скоро ще ни свърши. Сега свършва. Остана. Ехе! Давай! Айде! Добре, вече свърши писането, защото ви следваше едно свършване. Ах ти играчите! Бах ти играчите. Сега ще пусна една песен. Няма вече. Ако искате после да го правя. Да, настигни. Да, настигни. Тинейджерите си имат нова мания Чакайте. и тя се казва Хора. HD изчистено качество. Защо ще правим клип, нали? Ще видите този клип много хубаво. Качество много за мъничко искам. Но много хубаво качество. Обяснявам колко с коментари на една песен. стотици хиляди последователи на 10 милиона гледания в YouTube. Те са пак Извинявайте, 10 милиона, това е почти невъзможно. Като има сцена, що в тази дупа? Кажете ми. Чакай малко. Толкова сме силни, даже знаеш нашето име. Добре, в какъв смисъл сте много силни? Shadow е там. Мислиш, че съм интересен, давай последи. И извинявайте, 10 милиона вече ми звучи наистина възможно. Песните не е хубаво. Мрежата оплете, няма начин разплетиме. Толкова далече, аре хайде намериме. Само разбериме, щом се гербиш, подкрепиме. Извините хора, където сега приказвам клипа, защото сега тук идва най-неприятната част. Защото сега, защо ме видиш, покрепиме. Тук се е някакъв робот. Се се изключва и се включва. О, Боже. Да, не стигни, не стигни. Се
Спорто Ламборгини, всички хапват си слонини. Да, настигнини, да, настигнини с тито. Тисве насветлени никотини. Да, настигнини, да, настигнини. Спорто Ламборгини, всички хапват си слонини. Да, настигнини. Ей, след моето Ламборгини. Але, гати милионера аз. Че Ламборгини. Або, що да е в те? Да, настигнини с тито. Тисве насветлени никотини. Трепни, аре стига с така спиртнови са хите са те глупости. Те са нямат никакъв смисъл, но въпреки това те са сам съм си го писал. Някои хора вдигат левел, аз първа не знам какво да правя. На краката тука ще покажа колко много не ми пука. Ще напляскам майки, все едно пляскам тарафука. Да, настигнини, да, настигнини. Се пъти Ламборгини, всички хапват си слонини. Да, настигнини, да, настигнини с спирто. Сме насветлени никотини. Да, настигнини, да, настигнини. Се пъти Ламборгини, всички хапват си слонини. Да, ще настигне. Да, ще настигне. След твоето Ламборгини никой няма да си хапа слонини. Да, настигнини с спирто. Сме насветлени никотини. Еми хора, смятаме до тук да приключваме с това видео. Ви е харесало, разбира се, задължително един лайк, т.е. палец нагоре и да се абонирате. Това беше всичко за нас. Всички ще си кажете имената. Аз съм Виктор 38. Аз съм Жанро Геймплей България. Аз не мога да спомня името му. А пък този малкия е Смайта Бул, а пък другия малкия е Луф. И това беше всичко от нас. Абонирайте се, коментирайте и харесайте този клип. Бай, това бяхме ние.